Пратиха покана да дойдат тук на Джумбища. Упрегнах магарито, фърлих рошалото куче у каручката, дет не му знам, де му и главата, де му и опашката, ма като взема да го раня, тогава се разбирам, де му и главата. И влязах да се облека. Турих си розовите гащи, ватени с дълги крачулки, дет мъжа ми ги купи, рече булка, той са страстоубийки. Дънтъп гонят чуждите мъжи, като ги видят, ще бягат от тебе. И той умря, нали? И влязъл аз да се облека сега. Обляках жълта блуза, зелена уста, червена кърпа и сини галоши. Като излязъл навън, магарито, като ме видя, ме помисли за светофар, като нанади на един рев, удари две чифтета у каручката и щупи предното дъно. Ма майната му, няма карам пясък я. И привикнах се аз през плита на Зице Васила. Васило, айде и тръгваме. Ма тя горката, нали, 120 кила. И двам се подпря из портичката. И като взе да се качи на магарто, щеш да обърне каручката. Магарто падна на колени, един му крак би стои куца. Мъчи се горкото, мъчи се, по едно време се изправи. Васила фана дизгинте, пък аз пеша да тежа на каручката. Макар да съм 40 кила, ама турил са тъй, пеша ще въря да тежа. 2 дена и 2 нощи до Силистра, до Пеликаните. По едно време, като стигнахме ни до езерото на Пеликаните, Васила като рече на магарито, чуш, и то запря. И скочи и пак ще заолюпи каручката. Къде мързезъл, къде окнама? Чакай, отивам да спана една пеликанка, да ми измъчи вердечните яйца, защото моята вердечка 3 дена, както е умряла, събала ме сварил и сега ядал ме по пътя. И тя хукна от растиките. По едно време дома, фанал го. Какво фанама? Бърджи, идвай. Учувам аз и ко да видя, като фанала един гол мъж, чиляка по себе си клекнал там, ма той някой кошаршей, щот слабичък 40 кила. Ма тя го стиска, не го пуска. Ама тя, щото девствена горката на 75-та ма вардица за първата брачна нощ. И, значи, дума, как да отбърчи, давай кърпата, свали да му вързим краката. Вързал ми крака, ръце, турихме го у каручката, един парцал с ракия на носа, да му такова само да диша през устата и да го опоим. Аз викам, Зезо Васило, ще не фърлят от сирмето, ма дед го облича ми. Тя дума, мене мъж ми трябва, не ме интересува. И сега се наложи Зеза Васила да вари пеша и тя. Тос път 3 дена и 3 нощи пътувахме, кучето горкото умря от страх. Ма Зеза Васила вика, събой гащите, каза, розовите ще ги вързим на една пръчка на каручката, че тос като ги види, да не изнасили по пътя, да се оплаши, каза, от гащите. И пристигнахме ни в селото и аз викам, Зезо Васило, тази работа ич не ми аресва. Яйцата кой ще стане? Ам ще го раним, а по едно яйце на ден ще му даваме да го пораним малко. И аз през нощта сега се скрил до плита, да гледам кой ще става, че има ли брачна нощ тук. По едно време, както съм се свила до плита,
Като ме прескочи този мъж, се бори на земята и хукна около прилата надолу. Подер него голема сила, през малката тясна портичка се бори целия плет и тя хукна из коприлата и не могат вече и полицията не им фана дирите на къде отида. Пък аз, какво да ви кажа, добре съм, опекал си яйцата, омасал си, хапнал си, кучето умрял страл горкото и тъй си я карам самостоятелно.